Чат, че има ли? Да. Не, много търси. Не. Мира! Ето, пак е там. Обаче, видяхте ли? Да, кичи. Розово е нещо. Или е на коленник, или нещо. Виничкия, давай. Не, бе! Не, бе, ако искаш да ти разриваш, ще ти дадат или има. Браво! Браво! Има, не беше сигурен на подкамъка, че. И аз този камък, сигурно ще има, обаче всичкото ще има. Дай сега да чисти бе тук. 125. Добре. Къде тук ли е ви такова ви смърт? Не ли някой кой е в тема? Мене, мене! Това е тяло, бе. И то тяло не е. А кое не е? Това е абсолютен буклук, бе. Дигайте блока. Това е отваре. Дигайте блока. Боже, господи! А, стига, бе. Цар ти казах. Елнишка. Тичай пред тази. Жестоко е. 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 Жестоко е.
Ще го напълним с вино още тази вечер. Не, няма само повече ти, шефе. Дай, дай. Идвай тук, защо намерихме една златна маска, страхотна. Масивна златна маска. Сега. Да, и тук заради... Тук е самия сеф вече. Айде, хайде, още да има вътре. Трябва да извим да пием с нея пак, както се... Вечера. Чега, че маса е една за мен, може ли ми? Не, и протокол. Къде е? Мога ли да кажеш от къде е? Аз ще ходи Руманица, вече си взема ли? Всичко ще си взема.